с едно изречение, означава, че всеки тук е важен точно колкото другия. Всички сме еднакви, не сме, например, някой да е по-богат, друг по-беден. Те изразяват своето собствено мнение и го изразяват спокойно и уверено. Се чувствам одобрена. По този начин те не са ограничавани в мечтите си, в идеите, в това какво биха могли да постигнат. Родителите също имат глас, имат отношение и право да влияят върху това, което се случва в училище с техните деца. Контактуваме с преподавателите. Когато имаме някакво изискване ние и го поставим, да, няма никакъв проблем. Винаги сме обсъждали нещата, как се ги представяме ние като родители. Вярвам, че се чува. Аз съм споделила доста странни идеи, но готини и са ги приемали децата. О, така се учим да изслушваме, учим се да приемаме. Ако така се чуваме всички, може много да постигнем. Децата участват в избирането на тяхната учебна програма. Часовете са много по-интересни, мога да избирам къде да влизам. Свободата да играят, да не са в норма. Това ми харесва тук, че съм свободна.